А вашите добри моменти ще запечата така наречените студио Татаро ТВ и Тербой ТВ, кралят на видеооператорите, град Ямбол. Буци от ола, сумърци не нама. Буци от ола, содике нама. Ама одевел, ома жали не ла. Мером няке ме чавенге, застипе овде ма. Дама ту, дама ту, дама ту, мобило. Дама ту, дама ту, дама ту, ми душа. Дама ту, дама ту, дама ту, мобило. Дава ту, ми душа.
So
Най-добрия! Татро ТВ! Доста парти деса! Шарко, пари, доста парти! Йоу, да дадим с пари, че? Аре, диджей, какво става с тебе, брачето ми? Айде, Терлеска, Кайдар, Гинадо! Много специално за Абет и приятелите! Едно, две, всички силно! Три, четири, две, по-силно, по-силно, не ви чуваме! Осем, девет, десет, по-силно! Дванайсет! Айде! Яша Цецове! И да, ако обича силен мощния да заповяда на дансинга, силен мощния. И тук за момчета да искам яко да скъсате обаче. Яко! Дай, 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 дай!
Hey!
Студио Янко. Thank you.
Yaşa. Doğru. Bu bagis. Varıyor namazı kız. Varıyor DJ. Varıyor DJ. Yanko DJ. Zano. Aç la sağım bir daha çatı bugün. Bana hocama getirip çabamışım. Oğuz. Buray. Yok. Ay ay. Çimera ki ondan. Kimse seni hiç çekemiyor. Want to be follow, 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 follow
желавам шанс Господи, здраве, щастие, буд, да постигне каквото постига Ломанчос. Ломанчос, буд бара сред, буд барва Ломанчос, мага тело, шалко за жарлиста. Папа, мага тело ти дял. Са сте ви сте ми внуки, а ме чае, ме боря, комаря в Кудеса. Здрав, само ще ми върнах Иванов. Че можете си да лака нас толкова. Ай, че, баба! Ай, кой, снимки, че, зимбила! Кана кива рожден ден Янковски, кад шаме чески 200 лева, пена да керли рожден ден, нека да дена кераме чески. Защото Янковск мяка стар. О, Янковск душиция со Янковск. Той у нас си ме от еблеста. Тя ти керлиска, да, аз съм керлиска рожден ден, мете да бутма да се даме чека. Да, смочу. Айде да се живе, хайде, папо. Нека я да кажа нещо, ще направи подарък на моя син, пак колонки ще му взема. Няма как, пак колонки. Ще го взема две драве, две драве на калески баре, 2500 евро. Айде. Yeah.
ICT 5 години съм върха. Дами и господа, ритъмът на сърцето. Оркестър Парламент. Ай, дай 20. Да. Брачко ме, може да се има. Ерки 99, да. Да, му гледаме.
Hadi gelin be Şarko Tanko. Uzun gelin kat dedi gelin şu bana çıkar. Ha, çek ya. Bu kaçı gelin bak çek ya. Ha çıktı kafes kim bak.
Кой, кой? We'll be right back.
Rest the chaleta, huh?
Yeah.
Маска, букалите пелачи, музика! Мара! Мара, хава, пели за бърху, бей! Живей, здрави всички! Само! Адьо му кейки, че не става! Георги! Георги! Този поздрав само по принцип само само Георги от неговите родители. Nasty.
Цяла сокало. Нищо ми хвасно. Матеша, да. Матеша, бабай. Наш амигос. Yes, yes. Мовали те чека на диво. Те чека поличка. Специально.
какво съм обещал аз, но никой няма да кажа какво ще взема аз, ще си знава. Само да е жива и здрава да го роди. Me puse el salengue, tiré ser mantenido, seré Boli me, obi me, obi čam te.